за войната говорим доста повърхностно, при положение, че и винаги забравяме, че тя се води от обикновените хора, от войници и забравяме някакъв човешкия фактор във войната. Именно заради това написах едни мои размисли върху войнишкия живот по време на войната. И ги представих тук, заедно с част от спомените на инженер Антон Москов, който е участник във Втората световна война. А с кого се гордеем днес? Днес, може би, трябва да се гордеем с всички от тези хора, които са участвали в тази война и са дали живота си за свободата, за да можем ние днес да сме свободни хора. Трябва да се гордеем с всичко постигнато България, с историята, с красотата на България, с многовековната история. Тя е вече на повече от 1330 години и с несвършващата и природна красота, културно богатство и наследство, с ветераните от войната и с всичките малки неща. Най-вече трябва да се гордеем с героите, които са воювали, без значение дали са воювали заради идеологеми, сложени с више, разбира се, с више в кавички от власт имащите или не. Факт е, че те отиват да се бият там в тази война и не само и в другите войни, заради родината. Запознато ли е младото поколение с историята на България? До някъде да, но за съжаление повърхностно и това се корени още в началното и средното образование, докато доста съществени, но малки елементи се пропускат, а не би трябвало. Вие като студент в Югозападния университет, специалност история, получавате ли необходимата информация, която трябва да получите всъщност? Аз ще използвам малко библейски термин, като кажа, че който търси намира. Тоест, дори ние да не получаваме от нашите преподаватели нужната информация, имаме достатъчно библиографии, достатъчно литература в библиотеките, дори достъп до държавните архиви и така. В училище запознавате ли се с историята и достатъчно ли е тази информация, която получавате? Запознаваме се с историята, но може би много повърхностно и много малко. За мен това, което учим в училище, не е достатъчно. Какво трябва да учите повече? Какво трябва да изучаваме? Изучаваме повече за историята, защото тя е много важна част от нашата страна. Трябва да търсим нови факти, учителите ни да ни насърчават към това и трябва да изучаваме по-подробно тези войни, защото ние сега учим само най-повърхностно и основното. Информацията не е достатъчна за мен. Достатъчни ли са нещата, които са в учебниците, знанията, които получават учениците? Или нещо липсва? Учебниците, даже мога да кажа, че са прекалено натоварени с информация. Ненужна информация. И понякога тази информация е клиширана. Затова ние трябва да пречупваме тази информация и да я правим достъпна за учениците и да им позволяваме те да изразяват своя гледна точка за събитията и най-вече това, което ние се стремим като преподаватели и специално аз в това число, е да се стремим да изграждаме тяхното историческо мислене по различни събития, да изказват свое мнение по различни случки от нашата история. Това е нашата мисия. Да правим от учениците ни личности, да изграждаме личности с историческо мислене, с гражданска позиция. Все повече се говори напоследък дори за въвеждане на гражданско образование още в по-малките класове. Така че това трябва да бъде главната ни мисия, а не просто да наизостяват информацията и да правим от тях едни зубрещи същества да изграждаме, което не е правилно.